17 юни и 18 юли 1994 година 22 силни мъже ни припомниха българския дух по блестящ начин. Те и техният наставник Димитър Пенев и всички, които им помагаха, записаха своите имена в най-славната досега история на българския футбол. Национален отбор на България на САЩ 9-4. Борислав Михайлов, Йордан Лечков, Красимир Балъков, Христо Стоичков, Емил Костадинов, Наско Сираков,